Здравейте, аз съм Алекс Гейминг и ние ще се учим на японски. Земята на... или на аниместа, на бомбоните, на драконите и така. Поне така съм чувал, да фак, не знам. Гледах доста клипчета на много известни ютубери и си казах, що да не направя и аз. А другия клип ще се учим как да говорим на... български. Не. Ще се учим на... ирландски. Сега, жено, дай ми не, чакай. Да, не мога да пиша. Манджата или бой. Она ваташи но говори у такаи о атеасмаси. What? Чикс китайци, как си? Сига бе. Оген киде сика. Здрасти. Муши. Що понесете? Моши. Познавам човек. Много съм добър. За първи път. Снимам. Ишумаси. Или ушимаси. Ичимаси. Стига бе. Чута ли бе? Добре. Дай. Не. Здрасти. Не бе. Не той. YouTube. What? YouTube? Чакай. Здрасти. Здрасти. YouTube. Ага. Коничила, Йочибуно. Познай бе! Много съм добър. Имам двойка за срок. Ваташи ва шимекири но каприри о мотей маси. Не познах човек. Ако кажем... ако искате да впечатлите някое момиче, и кажете това, което ще напише на български, ама вие ще го кажете на японски. Като ти гледам око да. Карера ва мео минагара ваташи вахоши омите ире тои и канкаки о моте и маси. Трябва да го запишете и да го запомните много добре. Каза го правилно, добре, почти правилно. Иначе, който учи японски, и нали знае буквите,
може да и напише това. Ама то, който иска... Опа, чакай, че направих просто тия. Сега, се научим... Опс. Къде е Кенефа? Къде е Кенефа? Че ми се досра до ака. Доку ни тойре гаари соре ваташи но инчи. Казах го паначи, казах го правилно, казах го правилно. Ама за Бога, вижте какви букви пишат тея. Даже мисля да ви го подчертая. Ето само един момент. Ето тези букви. Но, да фак има пред... Вижте, искам да забележите ето тази буква. Изглежда като 3, нали? Ама нека да продължаваме. Значи, какво ще да кажа? Бе, дайте някой да... О, сетих се. Шаро. Мога да пиша Шаро. Ама си щупа клавиатурата. Шаро. Перо. Шариперо. Вау. Шариперо. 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 Хора. За Бога. Виждате ли... Това... Момент обрах. Виждате ли... Това. Пак объркай да фак. Виждате ли, ето това човек, това е като усмивка. Това е като усмивка. Това е като усмивка. Това е като хекс. Това е като минус. Това си нямам идея какво е. Да, ето правят някакви египетски неща. Ако напише нещо, всички ще му обидат. Криско е педал. Крисико, педариде си! Който ми вярва за това... Не, даже... Чакай, аз бърко човека, а не Криско, омага. Зис е тервистит. Не, тервистита. Педерас. Джици дено факс деси. Се бъркам между Азис и Криско човек. Омага. Това ще от този клип, хора. Това беше урок как да се научите на топ, еди колко си думи на японски. И това беше от мен. Между другото, се чудя дали може да съберем 50 лайка на клипа. Но вие си преценяте и чао!